Браво, тати! Айде да ходим. Айде, ела тук. Come here. Ела тук, ма. Айде, тати. Айде, браво. Айде още една. Оп, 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 оп. Браво, браво, браво. Хе-хе-хе-хе. Браво, Шампо. Ела, виж дъщеря си как ходим. Айде, ела. Ето можеш. Айде, тати ще ти прави fly through. Давай, fly through. Иди ми, мама. Ето камера. Каква си шушумушка? Шушумушка пушка. Насам, тати. Усмихни се, тати. Добре. Браво. Опа!